Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Darkman, а тук при мен е Роналдо. Той така се пише. Омага, ние сме само двамата с терориста, бате. Чакай. Кнайф. Не такъв кнайф, бе. Аз минах мапа. Опа. Хоп. Не, моля те, не го убивай. Не го убивай. Искам аз. Що няма терорист? Как бе? Има алтернатив гейминг някакъв. Ей, моля те, не ми ги цъкай, брат. Ако си им фура. Аз сега се едно съм така терориста. Ай, давай. Путка. И че се размина. Аре, чек! Айде да се позабавлявам маничко. Чакай, Knife, Flying, Below Gravity, Matrix. Взех си някакъв Knife, виж ма. Ома, гъбе! Паднах от първото. Човек, Така напротив има капан. Чакай. Knife Skin. Няма такова. Knife, РТД, Трейл. Трейл. Не съм ли терорист, ма, шматка? Трейл. Аз съм терорист. Някакъв отиде пред терориста. Кога отиде, брат? Човек, аз вече минах мапа. Значи е бахти лесния. Омага, имам трейл. Ама аз си пуснах син. Трейл, голд. Иха, яко. Ще падна. Да, какво е това, бе? Дъра хаус. Ай, килър. Flying Bee. Бах ти бота. Разкарай се. Па! Бах ти. Та-та-та-ра-та-та-та-та-та. Бати уже съм. Flying Bee. Роналдо и Солтман. Уф, направиха ма да съм бавен. Чакай. РТД. Това е само за терорист. Аз какво съм? РТД. РТД. Това е само за терористи. Ти терорист ли си, бах ти? Ще ми го отвориш ли, ако обичаш? Мерси. Тук какво има? Ето какво има. Мерси. Чек мини мапа, ти ще бъдеш оръжие. Чек мини мапа, аз няма ти блъскам. И ти ще ми дадеш оръжие. И ти ще вземеш още едно. Ще ми дадеш оръжие. И аз няма да ти пускам да го минеш. И аз искам да убия поне... Ай, отвори ме го, ей! Не, чакай, не го отвори! Не. Олата, не ми ги цъкай! Ами казах, не ми ги цъкай. Ще ми дадеш ли оръжие? Да! Бах ти, ей! Това го мразя. Ще ми дадеш оръжие така? Да! Колко пъти да ти го кажа? Аз тебе няма да те бия. Само той. Ти избрах ти своя нож. Аз съм на една стеничка. Отвори ме. Отвори ме стеничката, бързо, че то не идва. Мерси. Не ми цъкай нищо. Да бе, нямам. Обещавам, че ще ти дам оръжие. Тръгвай, аз отивам да гледам... то чакай, къде е втория етаж? Не, долу, виждам го с хака. В десния, да, тоя, да. Тука? Да. Бъни. Мразя бъни. Бъни. Его. Бъни хо. Майка му наеба, бе. Аз не съм бъни хопър. За малко.
За малкичко, брат. За малкичко. Бати. Ай, стига е! Това не мога да го мина. Да, знам, то е трудничко. Аре, бе, човек, се вземи се. То трябва всичкото на ексайте. Аре, бе. Аз то сега го бавя на едно. Имаш време. Аз то го бавя на едно и сега го е страх да минем. Къде си, че? Как да шупя стъклото? А има бутон на тебе. Ау, Ама дай ми калашника. ето. Къде Ти го го фурлих, бе? Им го хвърли. Ами, ето. Как да си взема? Аз пък не мога да го взема, човек. Ага. Ай, то да му пускаме капани. Аз не мога да го взема. Не, бе, нима кили, моля те. Що не мога да го взема, бе? Чакай малко. Чакай, то ще го... А защо не мога да стрелям? Заради хака, сигурно. Аре, човек! Сега чакай, аз ще проверя сега вече мога да го взема. О, следващия ти ръж е Амет. Майко. Бот. Ботската игра не върви с пидираса. Боб. Омага, то свърля някакви. Крабово. Я ми отвори вратата. Я. Чакай, аз ще мина. Аре, че то сме изпревари. Това съм аз. А, Аз не съм терорист. Буп. Блято. ти не си. О, сега аз съм на бъни хопа. Там ли си? Ама Ама изчакай. Че ти не мога ми да го. Сега ще го килна. То с къде е? Къде е? На първия етаж е. Чаката. Внимавай. Изчакай на. Его, аз идвам. Изчакай, ма. Не ще го би. Ми моля те, че... Беше много лесно. Бот. Сега ти няма да ми ги отваряш, чули? Само на него ще му ги отварям. Това го правя на него. Да, аз го минах. Той съм аз първия. Опа! Извинявай. Айде, пузвайте го, бе! На ти флашка! Бах, тя сам се флашнах. Дай, я свършвам клипа сега. Добре, това беше от мен. Сабскрайбайте се, коментирайте и довиждане!